Сага, я сага, тебе найдем. Не можем он мне нон-стоп дома шиба. 12 и пол ручки нула-нула. Не-не. Не сум спремлення за цернеце зарапа. Мора пресвердим. Водим се само да не ги изгубам телефоните, ќе стопирам. Или да идем на ризик як. Ризик як. На гъс, на гръб. Тръкалкане, да доле. Так, тактика. Техника, тръкалкане. Ебенки техника. Денес нищо не пали. Moram da stopiram.